de Capuca de Lapa. Isso que ele tá fazendo, olha. Чакай! Ма като снимаш, гледай поне да има 3 минути, да не го спираш па веднага. Изчакай, наснимай, дай ли кой има? Не, чакай, лети виничка да види. Добре, айде. Толкова много хора не е виждала. Опа, ехе. Аз я пръскам. Той иначе няма шанс. Аз се разхождам.